Искам, мамо, все ти сладко аз да те наричам, та да видиш и познаеш. Колко те обичам, искам да сплета ръчички, пръщите да свия и сърдечно, топло, нежно, тебе да обвия. Искам, мамо, да те радвам, цял ден да ти пея, като слънчето с усмивки светли да те грея. Искам да си бъбря с тебе, приказки да слушам и в твоите прегръдки топли вечер да се сгушвам.